Аз не знам дали е мъжката или майката, която ги прави тези неща. Защото... взима ги, сега ще видиш. О, как ги хапи, имам чувство, че... За едната и тъпка другата мина върху нея. Тя като терминатор минава пред всичко. А то като малко прасенци. Оле, колко готино се вижда. Няма имаш косъмчета под мишниците. Не е вярно. Имаш Къде? под мишниците. Чакай, сега ще ти покажа нещо. Бах, как ги взима и с такава голяма скорост? Те как ги оставят там долу, вътре, и им правят такава хрупа. И чак тогава взимат за другите. Докато ни настанят едната, ни взимат друга. Его, сега да ви... опитам да взе за пашката.